Здравейте, YouTube! Ние сме... Аз съм Зори 07. Аз съм Луис Кристен. И сега снимаме в CraftBG. Някакви... Сега ще ви покажем спалнята. О, да, забравих. Щях от ларповете да почна представиш. Някакви това е спална. И това са спалните, жаден ще спална виждате. Ето така спалните, долу. А сега натам, какво беше натам бе? Я ти ли да видиш какво беше натам? Чакай, значи на тук е... Айде бе, по-бързо. Десет минути имаме да правим клип. Но тук е... ПВП-то. Стария клип, тук се бяха събрали Николай, Живко и кой беше? Правиха... Това са Сарам. Правиха едно нещо с едно момиче и това много ни беше развеселило. Да. Назаден. О, и уважавам. Няма да ябълки, ще съм гладна. Да ябълки. Пари нямам. Трябва да... Аз... Къде отиде? Спално да седя на ябълки. Връщам се. Еми, на мен малко да ми. Добре, чакай ма. Ела на шопа. Аз съм на шопа. Стой там. Оф, защо спазвам по пътеката ли ходя? Искам да тъпча тревата. Просто не напишеш ларп шоп. Да, ма просто трябва да ги разведем и стой. Стой. Ето ти 32 и на мен е 32. Къде съм? Тук си. М. Чак, най-важното нещо. Кажи си хайна. Човек, ако не изберете модератори на сервера, направо ще и за ютубъри, всеки ден ще правя направо клип. Дано Венци... Това е шопа. 8-9 да гледам. Знаеш, Вижте. на долния ред се купува, на горния се селва. Горния се селва. Да. Чакай, има ли нещо ефтино да се купя? Че няма никакви пари. Ох. Ето, 35. Аз нямам този изобщо не. Оле, не се... Ела да покажем началото. Колко пари имам? Оф, Да. мони пък написах нещо мони. 4 лева, сериозно. Да покажем дори мога да покажем. Ето ларповете, ларп, Колизеум, Enchant, End, Fish, Hobbit, House, Portal, PvP, Shop, XP, XP2. Знаеш на ларп XP2... Ето ние сме нали до Enchant. На ларп XP2... тук има Ендермани, само че те са ги убили. Значи сега това са фри айтеми. Тук си дава фри ябълки. Тук си дава нищо. Чакай, тук са магазините. Ларп XP. Аз съм на LARP XP2, LARP XP2, сега да покажам. Тук е с файл. Страх ме вече. Чакай сега, искам нещо да ми покажа. Значи, ако ви харесват къщите ми някои айтеми, мога да ви го продам да влезете или да дам пари. Но не съм толкова богат. Да. Ела да покажем за жайло. Пейнтбола се играе във вода, но това само сложено е тук за писта. Аре на PUBG Join да играем, а не играем. Коя? PUBG Join. Няма, мърдам 5 секунди сега. Ела на PUBG Join, аз не мога да има. Това не си. Ще падна. Сепи. Има ли сепи? Страх ме. Сепи се вижда долу. Не! Поболяваме. Страх ме вижда. Ели! Да. Страх ме от сепи. Сериозно ли? Да. Почитате е страх. Страх ме от къща, бе. Ето, като го видя се плаша. Страх ме от момчета. Вот е страх? От момчета. Шедичка, бе.
само от ще ме страх. Все пак ми играеш. What the fuck is my... после ще влезем в един сервер, дето на креатив, само че не е български. Кой ми писал так? 5 минутки снимам 3, 5, 6, 7 и 20 секунди. Варп, вижте, чакайте, къде беше? Ладно, пет. Варп хост. Варп. Ела да покажем цялото ПВП. Аз в стария клип го таковах. Сега ще се движи, те ще му чуем. После ще те попитам нещо. Оле, как горе. Ела? Чакай, някой не бил ограбил, ми пише една. Някакъв не ограбил. Какво не ограбил, бе? Какво не ограбил, бе? Човек само лъжи нещо, че... Уж. Мака съм... Младец, откъде ще съм. Много съм. Бея! Сега какво ще снимаме? Ела на жайла. На жайла да кажем жайла. Ето. Този човек не знае, че има рез в сървъра и вика, че като са ми влезли в къщата, съм ограбил. Кой каза така? Това стела някакви степанарка. Тя е за теб. Не знам, не ме чуват. Дай ми... Modern House. Човек е той, там е копирано с един сайт. Пъгнах. Ела да видим на модерното хаус. Modern House. Той Да. го е строил Венци, ако не знаеш. Не го е строил той. Ще отида после в един сайт, ще го покажем. След клипа. В още 3 минути не остават. Не, 2 минути не остават да снимам клип. Тут пък се цъпна в лампата. Вътре има паяц, има и страх. Може и да има сепи, ако не. Няма. Добре, влизам. Няма нищо, ела, аз съм първо. Аз влизам с злом. Уж се цъкнах във вратата. Ти как се каже за там, бе? Тя се качи с ендерпила. Аз мислех, че хакима. Сигурно ще спирам клипа. Защото времето май се реши. Те скоби ще ги прибият. Айде, кликни до мен. Това бяхме ние. Виждане, само искам да ми харесвате и да се абонирате. И влезте в сервера, има описание, което слагам в сервера. Айде, бай!